защо скалата няма плочки. Първо място слагаме неговият ген, само искам да видите баща му как е изглеждал. Мисля, че сами може да си направите съпоставка. Разбира се, другото нещо, разбира се, е, че скалата не е достатъчно чист. Да, той има изключително голямо количество мускулна маса, обаче в коремната област определено не е достатъчно чист, за да видим някаква добре изразена видима преса. Но имайте преди, че човека е изключително назобан звяр. Тази възраст и на тази височина няма какво повече да искате от него. Здрави, силни, смели и млади ус!